Месеци наред се опитвахме да продадем тристаен апартамент в Дружба. През целия апартамент минаваха хоризонтални тръби. Започнахме първо да го предлагаме по комшиите, след това наехме фирма, която да го продава. Идваха на огледи, но явно тези тръби плашеха хората и никой не желаеше да купи апартамента. Доста месеци минаха, докато един ден не видяхме реклама в YouTube на Имодил и решихме да опитаме продажбата с тях. Отидахме до офиса. След един оглед в къщи те ни предложиха оферта и решихме да продадем апартамента на Имодил, тъй като разходите за тези ремонти щяха да са ни огромни, за да може да стане продаваем, а пък в същото време цената щеше да стане висока и нямаше да може да го продадем пак. Затова с Имодил решихме да направим тази продажба, като те поеха всичките разходи за покупката на апартамента, за вадене на документи и всичко мина много бързо. Бях скептична много в началото, какво точно ще предложат, но наистина офертите, които предлагат, са добри. Съдействат през цялото време, с вадене на документи, с всичко необходимо, изискващо да се случи тази сделка. Много благодаря на целия екип на Имодил за това, че бяха до нас през цялото време и съдействаха за всичко да се случат нещата леко и гладко.